Байлово Новоселско. Не е село като село. От две страни слънце грее от 4 месечина. Байлово е родното село на Елин Пелин. Къщата, където се е родил писателят. Тук, на вечерието на неговата 70 годишнина, ние намерихме Елин Пелин, унесен в разговор със своя брат, дядо Велко Иванов, стар народен учител от освобождението. На нивата, където е сърцето и душата на нашия селяк, той е черпел незабравимите образи на своите повести и разкази. Правдиво, с голям реалистичен замах, е тълкувал техните радости и неволи. Вдъхновено както малцина е възпял любовта им към земята и труда, стремежът им към по-добър живот. При любимото горско изворче, където като дете е играл и мечтал. Септемврийчетата от село Байлово първи поздравиха бележитият писател с неговата 70 годишнина, която ще бъде чествана от целия български народ. Те обичат Елин Пелин. За тях той написа: в дола под селото малка воденичка цял ден си кречети сама саменичка. Спри, рекичке бърза, спри да си почина, ето как работя век и половина. А реката бяга, шуми из дерето и едно си мисли: морето, морето.